Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Три световни, една вице-световна титла, три европейски, една вице-европейска, вице-олимпийска, два пъти пети на олимпиади, два пъти спортист номер едно на България 91-93 година, избран боксьор за най-добър на планетата 93-та, избран боксьор за най-добър на Европа купата Денисов. Това са много сюрпризовете. То просто свършик няма. Много сюрпризовете. Нямаше кой да ме спре. Уф, то така ми беше вградено вече, той Бог така ме осолил, така ме докосна Господ, че такава дарба ме е дал, толкова да разбирам този спорт, толкова да го знае този спорт. И като тръгнах, спирачка вече няма. До края. Винаги съм бил все на първи места, винаги никога не обичах загубата, никога не можех да приема загубата. Така ми вече беше вградено. Вътрешното ми беше, така ми беше вградено, че не можех, аз просто не знам Господи Исуса, не можех да понеса загуба. Само трябва да съм победител, само трябва да побеждам. Е така ми минаха годините, направих много, много за спорта дадох, много дадох за България и се радвам и се гордея. Това е ничия земя. И брутален сблъсък на патриотизъм с разочарование, успехи с падения и слава с неразбиране. Ще ви разкажем за днешните дни, преди COVID-19 да го блокира в Германия и славното минало на най-големия световен боксьор през 90-те, Серафим Тодоров. Той твърди, че е един от малкото, които не са се продали на друга държава и поддали на корупцията в спорта. Но иначе е единственият, който е успял да победи определение като най-великия в историята на бокса – Флойд Мейуедър. На прага на парализирания от пандемията спорт, открихме български боксьор в гетото на Пазарджик и разговаряме в тясната панелка на шампиона. Голяма работа си, да знаеш. И всички го признават, и всички така ти свалят шапка и казват, че това е нашата легенда в бокса. Много лесно си приписваме, когато ни харесват успехите, и този е нашия човек, това е нашия успех българския, това е. Но пък после доста хора бягат, когато не си на върха. Имаш ли такова наблюдение? Станаха ли ти по-малко приятелите? Не мога, нали, да кажа лоши думи към моята мила родина. Не мога да роптая. Нормално е било, но в някои моменти така малко имаше грешки, нали, в федерацията. Старата генерация там в федерацията, като бяха управата, там направиха една малка грешка с мене. Но нека аз, великите мъже, много не роптаят. И се принудих, не че да бягам от родината, аз си обичам винаги родината. Аз съм го доказвал това нещо. Те са ми предлагали много велики работи, много сериозни договори, сериозни промотори са ми искали в Австралия, в Америка и съм го доказал това нещо, че съм голям родолюбец. И това ме принуди да бъда до семейството ми, защото семейството ми нямаха работа, тук нямаха реализация. И се принуди като отида в Германия. И къде ми е семейството и аз съм там. Последните колко години живееш в Германия? Последните 4 години вече съм в Германия. Ама постоянно отивам и се връщам, защото ми тежи на мен аз. Колко изкарвам 3-4-5 месеца и вече почва да ми натежава много за моята мила родина. И ми е мъчно става и не мога с тяхната система. Тяхната система е такава много сериозна система, все постоянна работа, много голяма дисциплина се иска. Напрежението е много голямо там. В Германия? В Германия, да. Точно в Бавария, в Мюнхен, там е направена системата само на работа да бъдеш.
Не мога да се подпуснеш, не мога да се хванеш човек някой, нали, да седнеш, така обща приказка да си направиш. Всичко търчи, като войници търчат на работа. И това мен ме... Аз па съм свикнал да съм свободен човек, със всеки да общувам. Със всеки да си общувам, така да ми е драго, да не е мило. Ама това го няма в Германия, затова бягам в България. Отпочивам някъде към един месец тук и пак си отивам в Германия, при семейство. Сега пак ли е така? Ще се връщаш ли там? Пак е така. Другата седмица за живота и здраве трябва пак да пътувам. Ще видя сега с бокса, сериозно да се разбера там вече с залата, с този човек, дето ми е фен и почитател, много голям почитател. Имаш фен и почитател, той държи... там? Да, много сериозен. И немец, там ходиш да тренираш? Държи, да, и при него си тренирам постоянно, но аз се поддържам. Това е свободното ме... време, иначе да, работиш. Свободно, иначе си работа, работата ми е като security, не ми е тежка работата, 8 часова работа, фулсайд работа. Ама охраняваш лична охрана или... Охранявам в... там учреждение? Има, завода. Аз там стоя и колите, като то наплива е много на колите. И нали, там има един голям паркинг. И аз определям, нали, коя кола къде да отиде. Само насочвам, видиш, и насочвам ги къде да паркират. Къде има свободни места. Това ми е работата и цял ден стоя. Това а сега е. Взимаш отпуска, за да дойдеш в България? Да, взимах отпуска и помолих се на там шефовете, вече знаят кой съм аз. И съм много сериозен в работата. И вика, та, и заслужаваш, вика от тебе, вика малко да понижи, защото викам, натежавам, викам, искам да си в България. Да си видя, викам, родината, да си видя приятели. И дойдох да си отпочина малко и другата седмица, живота и здраве, пак ще пътувам. И така, най-големият ни боксов талант в момента се издържа с паркирането на коли. И въпреки, че Сарафа е последният човек, който е победил Мейуедър, да ви покажем колите на съперника от Атланта. В момента той е и един от най-богатите спортисти. Оставаме изводите на вас. Мейуедър има 50 победи от 50 мача и нито една загуба. Заедно с това е спечелил поне 785 милиона долара, а може вече да са станали и много повече. Цялото това богатство щеше да бъде в сметката на Серафим, защото предложението в Америка за бляскава спортна кариера е отправено първо към него. Подробности за тази невероятна история ще научим сега. Еми, с Флойд, как е било... Подготовката, аз в живота ми... На колко беше тогава? Аз бях на 27 години тогава бях. Обаче, колко повече годинките ме вървяха нагоре и по-добър ставах. Повече почвах да усещам бокса, повече почвах да разбирам бокса. Просто не знам как е било, как е направил Господ с мене това нещо. Повече да разбирам бокса, повече да го знам. С годините, колко повече върва, вместо да клекна, аз повече разбирах бокса и по-добри, по-хубави неща върших. С него, с Флойд, аз просто нямах абсурд затруднение и то и подготовката ми беше много така, не беше много добра подготовка да направя. 23 дена само усилена подготовка направиха. Те тренират по цяла година, тук ги карат бази, спортни бази, те цяла година ги убиват от тренировки. Аз много кратко време тренирах. Отидохме в Гърция, искахме там да направим един съвместен лагер, обаче те гърците нещо не можаха да ни посрещнат както трябва. Набутаха ни в едно такова полицейско общежитие и то беше просто грозна работа. Грозна гледка, то въшките лазиха по това. По възглавниците, по леглата и ние вече, ние боксерите, те всички, нали, моите приятели го знаят това, Даниел Петров, Свилен Руснов, като видяхме как ни посрещнаха, викам, ние каква подготовка и как ще спиме тук. Това е нещо... Не е нереално. Дали, и, тренирана... и какво става? Същата вечер ние пристигнахме в Гърция, късно беше, някъде към 10 часа кацнахме там. И какво стана? Всички видяхме стаите, какво е положението там и кой никой не иска да остане да тренира там. Там мизерия да останем, да тънем, там мизерия да тренираш, няма как. И ние всички, бойкот в операта там, в федерацията, всички, кои бяха там, викаме, не, няма да стане, ние няма да тренираме, няма да останем тук. И
обичаме си живот. И същата вечер, ние всичко са юно по заведение насам, но там таверни, живот. И чакаме сутринта полета, обратния полет за България. А и това е сутрин... подготовката за... Подготовка за Олимпиада, за Атланта, за Америка. 96-та. Да. 96-та, да, Америка. И къде ще отиваме? Кюстендил. И Кюстендил отиваме, обаче Костапа. Там така се случва, че празниците, тези абитуриентските балове, почват същия месец. Път къде сме там ние, в този комплекс, там всичко там празнуват абитуриентските балове. И вие от въшките на абитуриентите. От въшките на абитуриентите. И като пощакме там, то никой не може да го фане треньора вече. Тете ние, като се разгонихме там, всичко яде, пие. Изобщо не мога да ни фани да тренираме. То хубава партията, хубави купони. Нали, там, знаят вече, боксерите са там, националният отбор, готвят се за Олимпиадата. И всичко с нас, нали? Живот хубав. И какво става? Треньора ни беше такъв един много великодушен, много читав човек. Аз го целувам, моя треньор. Ангел Ангелов, много читав човек, голям боксер беше. И момчета, виждане, той ни гледаше, че всички нагоре, надолу, всичко. Не мога да ни хване. Траеше си, само ни наблюдаваше и по едно време вече трябваше да свършиме. Останаха вече някъде към един месец ни остана вече за Олимпиадата и трябваше да се върнем в София, в Дианабад. Там вече, там със сериозната подготовка, със сериозната подготовка е в Дианабад. Винаги там сме били. И Пътегеле, каза момчета, айде, вика, автобусът ще дойде, айде, прибирайте багажи, всичко, вика, да отиваме, вика, и от много ви се... От гръцки абитуренски, не ви остана време. Не ни остана време, и вика, седнахме си, отидохме в София, седнахме, айде се, елате, момчета, съберете се, вика, да седнем и да говорим. Малко да ви отрезва главите, да. Защото да. Има Олимпиада. Да, има Олимпиада. И вика, момчета, видяхте ми, вика, какъв треньор съм аз, колко ви обичам, колко държа на вас, кой искахте, вика, правихте, вика, на никой изобщо дума не съм обелял, нали? Живот, купони, партията, изобщо оставих ви на мира. Но сега, момчета, вика, казвам ви, че няма да стане повече. Живот до тук. Един месец остана и много ви се моля да не се изложиме. Олимпиада е Америка, отиваме, е много силна Олимпиада. Моля ви се, вика, да се стегнем всички вече, да се организираме и просто, вика, да дадем до последно, вика, от нас. И ние, момчета, мобилизирахме се, викаме, да, така е, момчета, то трябва да си ненормален, просто така, да просто треньора да го предадеш треньора. Викаме, момчета, стягаме се всички и до последно, викам, се раздаваме в залата. Бебе, до припадък ще тренирам. И се стегнахме, благодарим на Бога, и много бързо направихме нещата. Признахме се във форма и всички бяхме много добре мобилизирани, подготовката ни беше супер. И отидохме вече в Америка, ама с 24-25 дни подготовка, сериозна подготовка бях. Добре, как успя с Флойд? И сега аз като почнах да играя... Кое в тази среща ти... Смяташ от позицията на времето, че те правеше по-добър от него? По-бърз, по-техничен? Беше по-техничен, по-бърз и по-техничен бях от него. И той разбираше, той имаше много голям усет в боя, аз го гледам много... Ама аз по-бързо, реакцията ми беше по-бърза на мен, виждането ми беше по-така, по-остро. Бързината ми беше по-добре и движението ми беше всичко по-бързо от него. И затова го изпреварвах. Аз като го видях, нали, на полуфинал с един кубинец игра, боричкаше се, бидей го и аз съм такъв, че с много голямо самочувствие бегал в ринга. Аз като излизах, не знам, сигурно е Бога е било това нещо. И с много голямо самочувствие излизах на ринга и винаги за победа. Никога не съм мислил аз, че така ще се върти, така ще се върти на ринга. Излизах винаги за победа. Веднага такова самочувствие. Имах, викам, да. То ли, викам, то така ще го изработя, викам, така ще го изиграя, викам, ще го ям. Ще го ям. Е, така ми идваш. Всичко, викам, ме е дадено от Бога. Аз затова казвам, че съм усолен от Бога. И много такова ми даде Господ, толкова ми е дал да го разбирам. Този спорт, акъл ми е дал. Само при стъпването, как стъпнеш, как посегнеш, веднага те усещам цялата игра. Как се движиш на ринга, веднага те усещам цялата игра и веднага обръщам играта ти да бъде в моя полза и да те бия. Такъв бях. И... Като го видях с кубинеца,
И да буташе се, държака се тук, там и викам, плащо, американец. Нека като е домакин, викам, оф. Няма нищо, викам, абсурд за мене, викам, нищо не е. Нищо не е за мене, викам. Ще си го мина, викам и него и се радвам, викам, ще стана олимпийски шампион, защото най-трудният ми беше то Хустен, немеца. Германецът ми беше най-трудният, най-коравия противник ми беше той. И той ги побеждаваше навсякъде. Той, аз като се отказах вече от олимпията на следващото световно първенство, веднага стана световен шампион. А мене ме нямаше. И тръгна, и се качахме на ринга. Успял си предварително да прецениш. Тръгнах ми, играта ни беше... Не си дадох много зор. Аз не си дадох, но подцених го. Дори го подцених. Не си дадох голям зор с него. А от тук обаче гледам, че той е хитрец. Хубав боксьор е, на 19 години. Той тръгва вече, той иска да се реализацията гони да стане голям боксьор. И американците най-много залагаха на него за олимпийски шампион. Сигурно се мобилизирал много с мен. Те сигурно американците му казваха, че аз съм най-добрия на планетата. И че съм много сериозен противник и той много се мобилизира. И от тук, от там гледам го, сериозно боксьорче беше, много сериозен. Виждаше боя, хитро се изтегляше, значи сериозен беше. Аз го подцених. И обаче от тук, от там, от тук завъртех. Завъртех го, надхитрих го. Надхитрих го и свърши матча. Свърши матча и от цялата олимпиада, от всичките боксьори, които участваха на олимпиада, там дори бяха Клечко боксьорите, легендарните Клечко, двамата братия. Mm-hmm. Те бяха там, тех не ги искаха и тех дори не ги предпочетоха американците. Американците само предпочетоха на мен. Само мене ме предпочетоха от тази олимпиада. След само като, мен. След като победих вече. Побеждаваш? Да. И... Те викат за да, разговор. И свършихме матча с... Него и аз отивахме на съблекална вина. Беше ли доволен? Тоест, беше ли такава сладка победа? Оф, много сладка победа. Американец. И те са техните, там меката на бокса е Америка. Кубинци, американци, руснаци, това са най-трудните боксьори. Освета, най-трудните, най-добрите. Те така ги тренират, тех така ги държат там. О, да победиш американец. Оф, и те в тяхна територия, домакин. И бях много доволен, много доволен. И много доволен. Ей, викам, айде Господи, викам, ставам, викам олимпийски шампион. Вече много, много Господи Исусе, лелеко. Нямам как да го цитирам това нещо. Какво е било с мене. И отивам на съблекалната, хората, там те, до момента, дето си е с кобрата, то Боб Арам. Той дойде лично той директно дойде в съблекалната ми с преводач. Българин наш. Дойде директно, само мен ми иска. Дойде да ми предложи една долар да подписам, една всичко, къде искам. Къде искам да живея, къде искам. Абе, всичко веднага долар да подписам и да тръгвам да взимам милионите. Спортна кариера, да, с милиони. Да взимам милиони. Обаче, какво стана? Така ме е била направена душата, такова ми е направено. Мисленето от Бога е това всичко. Всичко, мисията ми е такава. Всичко е направено от Бога. Никой не е съвършен този живот, само Господ е съвършен. И отказах да подпишеш договор. И отказах, да, признаха съблекалната и той преводач е то Боб Арам, нали, вика, кажи му, вика, готов ли е, вика, иска ли, вика, да подпише, вика, договор тук и да остане в Америка. Той преводач, вика, Серафим, вика, този човек е, вика, най-големият промотор тук в Америка, вика, и те хареса, иска, вика, ако искаш, вика, да подпишеш договор и да останеш тук в Америка. Аз без да го мисля, без абсурд, нищо, абе, казваш, викам не. Викам не, без изобщо да обмисля. Но добре, не е ли било това грешка на младостта? Не си ли съжалявал последствие? Не е било мисия това, бе. Сега, е, да, ама знаеш, че сега... Те много хора си останаха по в момента, други държави тогава. В момента Флойд Мейуедър, който ти победи... Дори бягаха, разбиш аз. Това е най-скъпия спортист. Ами той е най-богатият атлет в света. Той е най-богатият атлет. Слагат го на първо място. Той е най-богатият атлет в света. Последния матч се говореше, че взел 300 милиона. Само еми, нека да е жив и здрав да взима. Аз не искам толкова. Аз искам да имам само нормален живот. Друго не искам и плътно семейство да ме е при мене, приятели, родината ми. Това искам аз. Не искам да бъда много богат човек. Че. Нормален живот искам. Не, добре, нормално много препитание. Богат. Това е нормално. Нормално искам всичко да бъде нормално.
Не, но този отказ, този отказ по някакъв начин е повратен в живота ти, защото... Ами, това не знам как е било, вече как се развиха нещата. Сигурно Бог е искал така да бъде. Не знам, аз вече... И отказах, нали, договора. И той, нали, аз преди него бях, той беше зад мен така. И те почнаха да ми си говорят. На него е английски. На Флойд почнаха да му говорят на английски. В той веднага, той без да мисли, без нищо изобщо, веднага отиде и подписа договора. И до там беше всичко. Тук ще прекъснем за малко, за да ви дадем време да помислите над всичко казано. След това ще говорим за последствията за Серафим. В следващите години най-добрият на планетата става един от най-бедните и, както той се определя, един от най-изпадналите на планетата. Още за падането от високо след минути. Това е Ничия земя и славната история на един от най-добрите в света боксьори – Серафим Тодоров. Преди рекламите го оставихме в съблекалнята след победата му в боксовия матч с Флойд Мейуедър. Нашето момче тогава отказва оферта за милиони – да влезе в професионалния бокс. Сарафът се завръща като вице-олимпийски шампион. Историята продължава така. Прибрахме се на следващия ден там, вече в финала, вече там се завъртеха едни лоши неща, така да се каже. Лоши? Ами лоши неща, едни схеми, дето съдиите. Ага. Там се въртат едни корупционни схеми, то винаги е било така и така ще бъде. Това имаш предвид за самия там, финал? За титлата ми, за финала, за Олимпиадата. И... Мяташ, че си бил прецакан? Естествено това е било, защото то същия го, нали, преди 4 месеца, нали, губия то същия, имам матч с него, предизвикателен матч. Кой този? С този тайландец, аз губия с 5 тренировки губия. На предизвикателния матч пак в Атланта губия. Минава 4 месеца, обаче, нали, там имаше един друг. Той така и той беше много сериозен в Световната федерация и той беше от съдийската колеги, е много силен човек. И там, какво се разбраха там? Ме вратнах. Да, загубил съм сега. Няма какво се крива душата. Аз съм с такава чиста душа. Тоест, това е причината да стане вице-олимпийски, а не олимпийски. Така ли? И то ти казвам и наказаха. С него, на него му казаха да издържи на крака, за да му се яде победа. Срещу мене. И оттам вече тръгват вече катастрофите тръгват в моя живот. Вече връщам се в България отчаян. Знам какво се върти, знам каква схема се върти в боксовия живот там. Какви корупционни схеми се въртат. И вече тръгвам, идвам си, айде викам, станало вече. И връщам се и вече тогава вече напочва. Там. Лоши неща, много лоши неща почват в моя, да, много лоши неща почват в моя живот. Вече финансите, вече дъщеричката ми беше на колко? На 3 годинки беше дъщеря ми. На 3 годинки, обаче вече гледам, че с тия заплати аз няма как да си поддържам семейство. Им казах на федерацията, викам, вие с тия пари, викам, света ме е признал, викам, за най-добрия боксьор, света ме е признал, викам, вие в тази федерация, ако правите сега, обещахте, това не го направихте, онова обещахте, не го направихте. Поне, викам, моля ви се, викам, увеличете ми, викам, заплатата. За мога да припитавам, викам, нормално със семейство. До тогава ти си 3 пъти световен шампион. Да, 3 пъти световен шампион. Той вика, не, сега се събереме, вика, федерацията, вика,
как ще се разделяме за тебе, нали, да бъде заплатът ти. И пак нищо не направиха за мене. Вика се Равче, ама така, така. Почнаха да въртат, да ме лъжат. Не, викам, така няма да стане. Аз съм отказал, викам, милиони, викам, в Америка. Вие го видяхте с очите си, че човека дойде на крака ми, милиардер човек, да подписам и да взимам милиони. Викам, вие какво правите, викам се. Кой искате, викам, само да лапате от моя група. Да ви храна тук. Как ще стане? Кой же, как ще стане? Викам, аз съм най-добрият боксер на планета. Света ме е признал. Кво ми давате, викам? С те мижеви пари, как ще си подарям? Как ще препитавам? Къщата ми, всичко не е нормално, викам. Моя живот не е нормално. Каква заплата те държаха? И какво ми правите, викам? Кво ми давате? Няма да стане, викам, вашата работа. Кво си мислите да ме използвате, да ми цицате пак, викам? Няма да стане. Къде ми дават вече пари, там отивам. Отказах се, викам, от милиони, викам. Айде, мила България, мила родина. Кво ми правите? Кво ми въртите, викам? Кво ми... Се подиграте с мене с тия пари. Всеки е тръгнал, всичко вече, демокрацията влезна, всичко тръгна на пари, никой не гледа човека, човек, всичко парата гледа. Викам, дайте ми пари, викам, дайте това, това не мога да бе, аз не мога да изкарам, семейството ми, две дечица, жена ми не работи. Дайте ми пари, викам, което ми се полага, викам, за нормален живот. Те почнаха да ме въртат, ама така, сега така, ще трябва, абе, какво да ви чакам, викам, колко да ви чакам още, викам, трябва да направя още 5 световни титли. А? Тогава, викам, няма да стане. Аз спирам, викам, с вас и вече там, като строите почват, викам, къде ми дават пари, викам, там отивам. Там станаха едни работи, вече лоши неща. Ма ти излезе от федерацията? Излезнах от федерацията, викам, повече не ме търсете. Викам. Край, викам, няма да се боксирам, викам, да ви храна тук, викам, вие сте тук, викам, сте се събрали, викам, сам изроди, викам, да, само да ни използвате, викам. Изроди само сте се насъбрали тук, викам. Няма да стане повече. А те дават ли ти заплата? Що така беше? Даваха ми, обаче заплатата ми беше малка. Малка заплата. Колко? Е било. Е, много малко е било. Нищо не е било тогава. Та заплата изобщо, те нямам, не се коментира това нещо. Това е срамна работа, какво ми даваха. Та е направо срамна работа, да го кажа. И не искам да го коментирам вече. Добре, а когато печелиш... След турнирите не ти ли плащат пак някакъв турнирите, хонорар? Участвахме на тия турнири, даваха ти едни такива някакви мижеви пари, джобни пари, дето за там нищо, За лимонада? Това нищо не е било. По 50 долара, 70 долара за турнира там да си имаш джобни някакви пари, това нищо не е. Нищо. Та, нещата се са били така за слава. Тие големи успехи, съм ги приел за слава. Парите можахме да ги видиме тук в нашата мила родина. Но благодарим, роптаеме, минало, свършено вече, гледаме напред в живота. Искам винаги така да съм. Кога излизаш? На колко години излизаш от федерацията и казваш спирам? На 27 години. 27. На 27. След победата над Флойд. Аз можех още те, ако бяха, нали, нормални хора, така да ми дадат което ми трябва, което ми се полага. Още 10 години щях да гъбия. Нямаше кой да ме спре. Още 10 години нямаше кой да ми спре титлите. Титлите нямаше кой да ми ги спре. Още 10 години. И ме изтърваха. Те не искаха да дадат. Те само искаха да лапат. Дайте, викам, бе, дайте моето, викам. Ало, гледам ви, викам, ей, 20 човека сте се насъбрали, само лапата, викам. Дайте моето, викам, дайте. Кото ми се полага, семейство имам. Какво правим, викам? Какво правим, какво ми дадете, викам? Е, те го знаят. Те го знаят всички, всички го знаят това нещо. Как съм бил използван аз от федерацията? Така ли се чувстваш? Е, как да не, как да не се чувствам? Тръгнал си обиден. Еми, как аз можех да ги бия още 10 години? Още 10 години можех да си направя пак и олимпийската титла. Следващата от олимпиада можех да се участвам и да си стана нормално олимпийски шампион. От Турция те викат междувременно? Световни европейски олимпиади, а? От Турция те викат? Е, тогава вече там, вече ми викат от Турция. Едни хора тук имаха връзка с Турция, с журналисти. И те направиха една връзка с тех и те един журналист от тех ми звънна. Като живее в Пещер, той ми звънна по телефона и говорил и с това, той техния президент ми знае как боксер, за той ходеше подир мене, всяка крачка ме гонеше мене. Да тръгна за Турция да ме вземе. От 88 година ме гони. От 88 година ме гонеше този човек. Подир мене вървеш и ми се молиш. Ела да те направя, ела да те взема, ела, много пари, да. Я викам, не ми знам, ще ме направиш, какво ще ми.
Искаха от Италия да ме вземат, от Канада, откъде ли не са искали да ме вземат, от Австралия искаха да ме вземат. Директно да ми направят паспорт и всичко и да ме вземат. Турция, а бе, вика, не, вика. Да защо отказа? Защо? Никога. Еми, как ще е тогава? За мен ми се, тук си ми е най-добре в България. Кво да правя в Турция? Кво да правя в Турция? Бях отишъл да им взема парите и да избягам. Ама не стана, нашите се искат да лапат. Отидох да им направя на Тита да им взема парите и да избягам. Щях да взема 1 милион долара. Точно, точно момента беше световното първенство. Да стана един световен шампион, да им взема 1 милион долара и си бягах. Една си викам, леле, викам, взимам им парите, няма да ми видят откъде си отивам. Не, за мен не може, аз не мога да приема Турция. Аз 10 месеца бях там и това са ми били седно 10 години. Няма това. Не е за живот, там е нещо бедствено. Не за мен. Аз отидох да им взема парите и да си... Ма взе ли пари? Не, ами какво съм взимал? Нищо. Взимах големи заплати, взимах там. В Турция? Да, взимах хубави заплати. Много трябва да направиш титла. Да направиш да се докажеш с титли, тогава вече парите щяха да дойдат. Много пари плащат. При титли те просто те... Направо цяла държава те финансира, те спонсорират. Ама ти не успя да издържиш ли? Тръгна по-рано? Еми по-рано, да, защото нашите не ми дадоха разрешение, те искаха пак пари. Те нашите искаха, нашите федерации пак искаха, им искаха 300 000 долара. И те турците им казаха, не, няма как да ви дадем на вас. Вика, той толкова ви даде, вика, какво да ви дадем? Вика, не. Той толкова ви даде, вика, вие пак искате пари, няма как, вика, да ви дадем. На него мога да му дадем, но на вас, вика, няма как да ви дадем. И лошите работи се случиха на мен. Всичко. Казваш няколко пъти лоши работи. Защо след това периода ти става труден? Еми труден, защото аз съм едно такова момче, не обичам много да се моля. Върнах се и викам, Господ, че помисли за мене. Викам, няма да се моля на никой. Викам, няма да се моля. И после един ден се случва, че ето моя менеджер тук, моя приятел ме, най-вече ми е приятел, че аз много зле бях. Живота много зле. Материално много зле бях. И той ми подаде ръка, дойдох в Пазарджик, като си продадох вече. Няма какво, все продавах. Това продавах, онова продавах, да се поддържаме. Семейство да се поддържам. Аз друга работа не мога да върша. Аз съм си бил спортист. Друга работа не мога да върша. После моя приятел вече тук, той менеджера ми, той ми обърна, подаде ми ръка. После много така дълги години ми поддържаше той. Сметки, абе всичко той просто ми помагаше много. Приятел, моя менеджер Борислав Дъскалов. Благодарим на него и после вече нещата от тук, там вече лека по лека се нормализирах. Ама бях в много трудни ситуации, много. Добре, докато Флойд печели 300 милиона за един матч, ти няма с какво да се храниш. Еми, така е било писано, какво да направя. Не си ли мислил, че това е грешен патриотизъм? Да и казваш, игра за България, не приемам щатите, не приемам Турция. В един момент системата ти изхвърля на улицата. Не е грешен патриотизъм. Нека хората да знаят, че така истински герой съм на държавата аз. Истински герой да видят, че истинският герой, виж какви трудности е имал. Па колко се е имал така хора и източници по Европа, навсякъде, дето да отидат, дето да ми се дава. Не бе, аз бях катил човек. Чисто, честно и пощено, никога не... Никога аз 5 лева да е било аз в моя живот. Моя живот аз никога не съм изнудвал никой, не съм измамил никой, не съм излъгал. 5 лева да е било да са били достойни. Печелих си нормални пари. Приятели, източници имах от тук, от там. Вече те ме поддържаха, знаеха, че съм много великодушно момче, много благородно момче, много чисто момче. Сами ми подаваха и почваха така да ме финансират, да ме поддържат. Благодарение, те приятелите ми знаят кои са ми подавали. Целувам ги, поздравявам ги, Господ да ги благослови, да са живи и здрави. И е така, приятелчета отстрани, от тук, от там, дето ме поддържаха. Приятели. А тук какво работеше преди да тръгнеш за Германия? Казваш, тук... бях спортист, нищо не можех да правя. Не можех аз. Имах приятели, как да го кажа, дето са ме вземали и на работа, да се вода на работа, то работата срам няма.
О, срамна работа няма. Срамна работа няма. Всичко. Работил за може съм да си изкараш хляба, всичко. Едни приятели имах там, шефове се водеха в едни складове там на колбасата, такива работи на месо. И отивах там само дето, е така, само дето да ме гледат, че се вода на работа. Аз не работих, аз не знам да върша работа, друга работа. Само дето да ми видят, че съм на работата и да ми видят, че съм на работа. Ама нищо не върших и те си ми плащаха заплати. Заплати ми плащаха и това беше. И припитавах. На мене ми е нормално, аз не роптая много, не искам много, не ламтия за много. Нормално. Ето в Германия си отивам, живот и здраве, другата седмица пак продължавам със семейството да бъда до семейството пак. Те с какво се занимават? Жена ти работи ли, децата? Жена ми работи там, тя си работи, сина ми работи, направи си една фирма, дъщеря ми добре работи. Добре, Господ, просто това е благословение от Бога. Добре върват. Но те няма да се върнат в България, нали? Не, няма как да не се върнем. Ние ще още, се върнете? Не, сигурно още една-две години живот и здраве. Те без да искат, станаха тия неща. И много им е добре. Много бързо им се развиват нещата материално. Ама това не мъчи мене, че сме в Европа. Ти не сте в България? Не, сега тук абе, много ми е мило тук в моята държава. Отивам си навсякъде, хората ме познават. Дори да нямам пари, благодаря на моя Бог, че така ме е направил да стана известен, нали? Хората ме уважават. Много ми е мило, много ми е хубаво там. Какво? Там постоянно си на работа. Постоянно си на работа, не мога да общува с хора. Лошо е много. Много е лошо. Но поне семейството ме е там. Това ме крепи в чужбина. Че би семейството ме е там. Няма как иначе. Аз си предпочитам моята държава. И казах на сина ми и на дъщеря ми, викам повече, викам. Още две годинки, викам. Живот и здраве, викам. И се връщаме в България всички. Ма мислиш ли, че те ще се върнат? Да, ще се върнат. Ако живота им там е по-добре, по-уреден, младите хора по-лесно се адаптират. Аз си знам моите деца. Ще се върнат. Аз си познавам децата, да. Ще се върнат. Те и сега вече и на тех им писна вече. 4 години са там. Постоянно са на работа. И на тех им писна. И на тех те са топли душици, благородни души като мен. Аз да имам, не знам Господ Исус как съм направен аз от Бога. Аз и да имам джоба да не подам на някой ръка. Какъв ще да бъде човек? Да го гледа, че е в такова трудна ситуация, гадно гладене, бедене. Да имам джоба пък да кажа, сега се скрия парите. Не мога аз. Душата ми е такава, че не знам как ми е направил Господ мене. Веднага се раздавам, веднага му давам. Какъв ще да бъде този човек? Това не беше ли също грешка в живота ти? Това раздаване. Еми, защо да бъде грешка? Аз не знам. Аз. Е, казваш, бил съм много зле, ама то до зле се стига обича... именно и от раздаване. Бог не обича сребролюбците. Гледам, аз се измъчвам така. Аз не мога сега да живея, да гледам един да има, хиляда да нямат. Това е много лошо. А то е така? Много нереално е това. Един човек да има, па хиляда да нямат. То просто положението е много отчаящо. И гледам тук, това ме отчаива, а това не искам аз, така не искам да бъде. Много голяма, мизерията е много голяма, поне за една седмица отидох насам, натам по градове, гледах, народа се сви, то изчезна им, усмивката им изчезна на хората, радостта им изчезна на хората. Аз ги усещам хората. И това е много отчаяващо, много лошо. А ние сме една шепа, държава. Една шепа сме ние. Само да щракнем и с пръстите, може да се оправи тази държава. Всичко да имаме, всичко най-добре да имаме ние. Една шепа сме ние. Защо така става, не знам, не мога да разбера. Не знам. Майка България дано да се оправи. Още за горбета на Серафим, онова, което му е взел боксът и търпението, което му е дал спорта. След рекламите.
Това е ничия земя и Серафим Тодоров. Той не съжалява за пропуснатите възможности, но мечтае за нови. Казвам се Борислав Даскалов, бивш национален състезател на България и шампион на България по карате. И една от длъжностите и ангажиментите в последните години е менеджер на Серафим. Да, 3 месеца в залите в Америка и ще го направя изтребител Серафим Тодоров. А, ще го качвате пак на ринга? Да. Това беше ничия земя. С Серафим Тодоров ще имаме и втори рунд, следващата седмица, когато към отбора ще се присъедини и още един важен човек, неговият менеджер. Ето и голямата новина. Серафим Тодоров се връща на ринга на 51 години. А може би ще се изправи и срещу най-богатият атлет, Флойд Мейуедър. Но за това ще говорим другата събота.